Здравейте. Здравейте. Така, сега след толкова много разговори за мозъци, ще поговорим за силициеви такива. Нали, понеже изкуственият интелект не е винаги е добре дефиниран, ще започнем с малко дефиниции. Това е дефиницията на интелигентност, извадена от Уикипедия, и тя е доста така разумна. Способността да се добиват познания и да се прилагат като умения. Съжаление, в момента дефиницията за изкуствен интелект обаче звучи доста неточно и тя в общи линии гласи да прави като човек. Което, защо ако е като куче, не е изкуствен интелект, не е много ясно. И тази дефиниция, на базата на нея е трудно да говорим за изкуствен интелект. Още повече, Дикстра, бащата на съвременните компютърни науки, има сериозна критика по въпроса на тази дефиниция, че просто това не е честно сравнение. Когато трябва да се съди по това дали задачата е изпълнена успешно, а не как е изпълнена, един човек, една риба и една подводница, всичките ще доплуват от точка А до точка Б. Няма значение по какъв начин са го изпълнили, а дали целта е постигната. Затова ще използваме като разграничителна линия за изкуствен интелект, само за тази лекция, без да претендираме това, че е дефиниция, е дали той е добил само уменията, дали само се е научило на функцията или човек го е обучил. Значи на слайда виждате тази разграничителна линия. От едната страна е автоматиката, която в момента използваме, тя строи коли и какво ли още не е, но тя не се е научила сама как се строи кола и какво е кола. На нея човек е обяснил поредицата от действия, механични, които да извърши, за да излезе кола. Или по-точно програмирал я. Да, програмирал я. Защото изкуствен интелект също се учи. Аз съм тук, между другото, да поправям колегата, като нещо сбърка. Точно така, има се често, че има нужда от това. Изкуствен интелект се учи от примери или машин лърнинга, но не се програмира точно последователност от стъпки или нещо от сорта, какво трябва да прави. Така, и за да просто да сме сигурни, че сме така, че си говорим за едно и също нещо, сме подготвили няколко примера. Това са 4 примера. Опитайте се каква е вашата интуиция? Човек ли го е учил или само се е научило за задача? Това са примери от реалния свят, които сега съществуват. После ще има отговори. Първото е това, което ви пази от предложенията на нигерийските принцове, спам-филтрите. Второто е способността да се победи световния шампион по шах или подобна аналитична игра. В това случай е Дибу, който побеждава тогавашния световен шампион. Разпознаване на лица. Автоматично разпознаване не само къде е лицето в картината и евентуално кой е човека с това лице. Роботика. Това са кучетата на Boston Dynamics, които са по принцип разработвани за военните. Те преодоляват много добре терени, носят тежко, справят се с изключително стръмни и неприятни терени, ходят с 4 крака. Отново роботи, които ходят на 4 крака, разпознаване на лица, шах и спам филтри. Сега на следващия слайд ще има отговора, кои човек ги е програмирал, кои са се научили сами. Значи тези в дясно използват самообучение, т.е. те сами са открили как да изпълнят целевата функция. Другите от ляво са програмирани от човек. Това исторически е вярно, момент. исторически е вярно, обаче в момента всъщност машинното самообучение, машин лърнинг или изкуствен интелект, може да се учи и с примери да играе шах, както и да пази баланс. Всъщност по-нататък ще видим някои такива примера. И така, да стигнем до общия изкуствен интелект. Защо въобще мислим, че може да направим машина, която да може да мисли като човек, да може да извършва разнообразни задачи, а не без да е ясно специализирана? Причината е, че всъщност единствения механизъм, който знаем, че може да го прави, всъщност са хората. И мозъчната кора при тях има еднородна структура, което означава, че дяловете, които са посветени на... Значи, мозъчната кора, първо, това е обвивката, в която се намира висшите когнитивни функции. И хората имат много от нея, другите бозайници по-малко, по-нищите видове хич. Накратко. И отделни области от нея отговарят за различни неща, но
цялата Мозъчна кора е създадена от еднородна на практика. И се оказва, че всъщност може да вържем, да вържем сензорна област, която е била пригодена за слух, към зрение и така нататък, и мозъка всъщност се адаптира. Тази възможност за адаптиране на мозъка всъщност се използва и в други случаи. Пример е един проект, който, в който участвах преди 15-ти на години някъде. Значи това беше реализация за мобилен телефон на технология, която преобразува картина към звук, така че слепи хора да могат да се научат да виждат по този начин. Това работи без всякакви импланти, просто камера заснема изображението, произвежда по определен начин звук от него, като генерира различни честоти и човек може да се научи да, слушайки това нещо, да се ориентира в реалността. Но, макар че това е труден процес, но хората, които са лишени от зрение, имат мотивацията да го правят. Друг пример за нещо такова е придобиването на ново сетиво с така наречения колан за посока. Значи той, слагате си го, след което той вибрира винаги от страната, която е север, както и да се въртите. И резултатът е, че по този начин придобивате нещо като още едно сетиво за посока, каквото казват, че има птиците, в крайна сметка. И хората придобиват свръхестествено чувство за ориентация по този начин, носейки това нещо. Така, и вследствие на това, че знаем, че има общ изкуствен интелект и вследствие на това, че развиваме нашата част, т.е. изкуствения интелект, започват така някои известни хора да се притесняват. Няма да ви чета цитатите, четете значително по-бързо, отколкото говоря, но като цяло това са Илон Мъск и Стивън Хокинг, които започват да предупреждават, о, това е опасно, играем си с огъня. Това е просто като, нали, ви го казваме като контекст за следващите слайдове. Така, преди това малко история, понеже, нали, може да имате чувство, че отскоро е това с изкуствения интелект, но все пак съвсем набързо ще ви кажем, че това започва още от 52-а, е създадена първата програма, която сама се обучава да играе много елементарна игра. През 57-а за първи път се формулира термина невронна мрежа, макар че тя тогава е много проста, но още от тогава с името си невронна носи асоциации с човешкия мозък, с това, че се опитва да следва модела. И още през 1990-та военните вече използват невронна мрежа, за да може една кола да се научи сама да се управлява. Този експеримент, разбира се, няма нищо общо с съвременните Тесли, той е изключително контролиран един път, но прогресът всъщност е от доста отдавна. Така. What? За какво ги използваме днес? Така, игрите са едно чудесно място, където се състезаваме с изкуствения интелект и може да следим неговия прогрес. Игрите представляват много хубаво поле за това, защото са аналитични, точни, има ясен критерий кой е по-умен в контекста на тази игра, не по-умен в общия смисъл. Говорихме си за шаха. Шаха, както казахме, е решен без изкуствен интелект. Шаха човек е учил компютъра как да играе шах. И още тогава нали, се говори, че тази технология е ограничена и че всъщност, доколкото може да решим така шаха, по-сложни игри с по-голямо пространство на решенията като гол, не могат да бъдат решени така. И са били прави, но благодарение на невронните мрежи, разработка на Google AlphaGo, успява да победи световния шампион по гол. Тази невронна мрежа се е учила сама на правилата на играта гол и на това как да става по-добра. Тоест, тя първо е изучавала партиите на вече изиграни на световно ниво, след което е почнала да играе сама срещу себе си, за да се дигне над това ниво. Побеждава Ли Седол 3-2. И интересен е коментара на самия Ли Седол, който описва ходовете на невронната мрежа като красиви. Не говори за агресивни, не говори за логични, говори за красиви. Това има до някъде своите обяснения, тъй като нали, хората се научават да играят гол в школи и всъщност ходовете, които AlphaGo прави, не са по школата.
И когато ги прави, всички коментатори коментират, че направил глупости, се загуби. Но не се оказват неправи, компютъра в този момент е видял нещо, което човек не може. Забележете, извода от тук е следния. Човек не е успял да направи програма, която да бие друг човек на гол. Тя е успяла да се самонаправи, за да се дигне над нивото на световен шампион. Всъщност, по традиционния начин, в който човек е програмиран, ние не сме успяли. Тя е трябвала да почне, образно казано, сама да се програмира, въпреки че това не е вярно, за да успее да бие световния шампион. Това е покер. Той също се смяташе за труден за изкуствения интелект, не заради голямото си пространство на ходове, а заради скритата информация. При шаха и при голто информацията е цялата налична. Те са игри без скрита информация. Докато покера има скрита информация, има блафиране. Отново също с комбинация от невронни мрежи и някои други методи, Libertus, изкуствен интелект за покер, успя да бие екип от покер професионалисти в рамките на 3-дневен матч. Libertus използваше следната стратегия. Той играеше през деня по фиксирана стратегия, вечерта анализираше мачовете и подобряваше стратегията за следващия си ден. И победи убедително на третия ден. И всички покер прота в интервютата след мача казаха, то се учеше по-бързо от нас. Ние не успяхме да се адаптираме толкова бързо, колкото то се адаптира към нас. Тук сме с игрите. Така, искаме все пак малко да обясним каква е тая магия на невронните мрежи. Искаме, колкото и нали, популяризаторски, все пак сме за наука, да обясним какво е състоянието в момента. Невронната мрежа, която виждате зад мен, тя е де-факто математически модел. Тук ще използвам малко показалец, може би ето там. Когато искаме да я обучим на някаква целева функция, ние имаме входен слой, в който вкарваме данните, в които искаме да бъдат анализирани. Те минават през множество свързани слоеве, които наподобяват на кортекса, без да са точна аналогия. И имаме най-накрая изходен слой, който ни дава резултата. Тоест, ако примерно се опитаме да си представим, че това е една невронна мрежа, която искаме да разпознава котки, принципа на обучение на тази невронна мрежа е просто. Тук ще ви показваме много картинки. Всяко такова кръгче ще бъде един елемент от картинката. Ще почнем да ви показваме много картинки. Сигналът ще протече през невронната мрежа и тя най-накрая ще каже нещо, което ние ще искаме да го интерпретираме като това котка ли или не е котка. В началото този процес е напълно случайен. Тук се показват десетки хиляди картинки и имаме десетки хиляди резултати, които в началото тотално не са верни. Но ние използваме някакъв еквивалент на математическа пръчка и морков, която ако изхода не е верен, т.е. ако сме му показали котка и той е казал не котка, можем да върнем сигнала наобратно и да му кажем това ако може да е по-котка следващия път. И този процес продължава да се върти с непрекъснато подобряване на мрежата, докато мрежата има някакъв момент на добро познаване на котки. Сега, това е много абстрактно, сега ще ви дам един по-конкретен пример. Същата архитектура трислойна мрежа, която е тренирана да разпознава лица. Какво стои по различните слоеве на тази мрежа? Това са пак трите слоя. А това, което виждате като изображения, са елементите от картината, които най-силно карат този неврон да се възбуди или да изстреля сигнал. В началото, на първия слой, мрежата се научава на базови елементи на картината. Какво е кръгче, какво е ръбче, какво е диагоналче. На второ ниво, тя вече започва, понеже се тренира само с лица, това няма да изглежда така иначе, започва да се научава, че окей, ако ще разпознавам лица, е полезно да разпознавам такива елементи, очи, носове, усти. На трето ниво, понеже тя е трислойната, там е почти изхода, вече се виждат съвсем така оформени лица. Това е много проста мрежа, тренирана с много малко лица, но просто вид дисекция на този електронен мозък да си представите какво има по средата. На последния слой всъщност получавате типични лица, каквито биха ви показвали в полицията за фоторобота, ако ви се случи нещо неприятно. Да, средно статистическо лице. Сега ще ви покажа на същия принцип картинки, но вече от сериозна многослойна мрежа, която е тренирана с много разнообразни видове картинки. Така изглежда нейният трети слой, това е чак третия слой, където тя вече е почнала да се научава основни геометрични елементи. Като цялото време си представите как всеки следващ слой прави по-сложна абстракция на предния слой. Всеки слой използва елементите от предния за даденост и прави по-сложни конструкции от тях.
Така обаче изглежда вече след слой трети. Тук се вижда, че дадени неврони са доста специализирани. Тези групи са по 9 картинки. Това са 9-те, които най-силно активират този неврон. Тоест, ето тук вече се започват неврони, които са доста тясно специализирани в облаци, например. Има и неврони, които още доста се колебаят. Нали, не знам колко се вижда, но някои неврони са доста изчистени, някои неврони са, разпознават различни неща. Влизайки навътре по слоевете обаче, нивата на абстракции стават все по-добри. Тоест, ето виждате тук, ето и този неврон, още ето този тук не е наясно. Това куче ли е, цвете ли е, малко е мъгля работа. Но има неврони, които са вече много специализирани. Този, например, определено ще се активира, ако видим куче. Още по-надолу абстракциите продължават да стават все по-подробни и по-подробни. Искам също да ви разкажа и за един така интересен метод за отглеждане на тези изкуствени мозъци. И това е малка аналогия и препратка към еволюцията, но това е възможно да се направи и без въпросния математически морков и пръчка. А като просто генерираме случайни такива организми, симулираме целевата функция, т.е. симулираме какво се случва с тях, и на принципа на еволюцията, тези, които са най-добри, ги оставаме да оцелеят, всички, които не са се справили добре с целевата функция, ги убиваме, а от оцелелите рекомбинираме нови агенти. Тоест, там използваме случайност, а не както в еволюцията чифтосване, но процесът е до голяма степен същия. Тоест, ние непрекъснато въртим този цикъл как се справяш, най-добрите да оцелеят, да дадат потомство още веднъж. И когато този цикъл се завърти достатъчно пъти, получаваме резултат. На следващия слайд ще видите как това се е отразило върху една симулация на бипедално ходене. Значи това, което е направено, е невронна мрежа, която е свързана с мускулите на виртуален организъм. И по този процес просто се е гледало колко дълго целевата функция в този случай е колко далеч ще отиде напред. Тоест, тези, които не се справят, биват убивани, тези, които ходят напред, се използват техните гени или техните връзки в невронната мрежа за получаване на по-добри. Ето така изглежда първо поколение, така изглежда 99-то, отгоре виждате номера на поколението. Това от друга страна ни дава така доста увереност и в самите механизми на еволюцията. Когато я направим в компютър, тя работи по абсолютно същия начин. Сега, тия неща всъщност колегата много ги обича и ги разказва в популярните книги, обаче не са така. Както казано, или поне хората, които се занимават наистина с изкуствен интелект и машин лърнинг, значи те може да черпят вдъхновение от природата за невронните мрежи. Но невронните мрежи нямат много общо с физическите. В смисъл, не се случва на практика някой да намери нещо ново в устройството на неврона и да го приложи в невронна мрежа. Тръгва се от едни доста по-абстрактни математически конструкции всъщност. Едно от тях е така наречената фундаментална формула на изкуствения интелект. Виждате я. Мисля, че всичко е ясно. Да, естествено. Може да продължаваме. Все пак ще кажа нещо. Значи, накратко тази формула се опитва да избере най-полезното за човека или този, който... за агента, най-полезното за агента действие. Значи, тук имаме състоянието, в което се намира S. Може би да взема и аз някаква показалка. Да. Състоянието, което се намира S, възможните действия, които могат да се предприемат, са тези и от тях получаваме някакъв резултат. На получения резултат правим оценка на това колко агента иска да му се случи този резултат и доколко не иска. Тоест, доколко е желан. Тук имаме една вероятност на оценка, тъй като не винаги при едно и също действие получаваме един и същи резултат. В физическия свят, той, в реалния живот, това е вероятностно нещо. И накрая имаме argmax, което означава просто, че избираме действието, което има максимален резултат на тази функция тук. И по този начин действаме в крайна сметка. Да, всъщност тия неща можеше... Така. Интересно тук е, че всъщност за повечето от тези неща има цели области от науката, които се занимават с тях. С изключение на едно. Можете ли да кажете кое е то?
Всъщност то напоследък е популярно и за него също има, има някакви има изследвания, и то е какви са utility функцията, какви са нашите, нашите желания, какво искаме да, да се случи в крайна сметка. Значи това по принцип изглежда лесно, нали, човек просто си казва какво иска да му се случи, обаче всъщност се оказва, че човек не винаги знае какво иска да му се случи, защото вечер като отиде някъде, иска едно нещо, на сутринта му се иска предната вечер да иска нещо съвсем друго. I know that feeling. Така, все пак до тук малко, малко по-теоретично, къде тези невронни мрежи се прилагат днес и какво полезно вършат за нас, защото в край на краища това е доста важно. Тагване на снимки, виртуални асистенти, самокаращи се коли, автономни коли, това всичкото се движи от невронни мрежи. Невронните мрежи в общи линии анализират всички финансови транзакции в банковата система с оглед да засичат нежелани, опасни транзакции. На базата на, на вашите предни транзакции невронната мрежа знае що за човек сте и си би казал, окей, това, това не е логично, това не е той. Това е открадната кредитна карта. Всичките електронни магазини, всички препоръки, всичко това се движи от невронни мрежи. Невронните мрежи в случая са много добри в това да научат не само вашите желания, а да ви групират с други хора, които имате подобни желания и на базата на това да ви препоръчат перфектните неща за вас. Също така стават доста добри в помощ на медицинската диагностика. Значи, това е новина от BBC и то може би... Тя е сравнително нова, но още по времето на тази новина се казва, окей, невронните мрежи са точно толкова добри, колкото диагностиците в диагностициране на конкретни видове рак на базата на радиологични изследвания или снимки. И това само ще става по-добре, тъй като те само се обучават повече и споделят знанието много по-ефективно. Това е нещо интересно, което стана популярно последък, пренасене на артистичен стил. Ако виждали сте такива апликации, призма, например, на телефоните беше популярна, това не може да се направи надежно с Photoshop. Това се прави само с невронни мрежи. И ако си спомняте горе примера за това как са различните слоеве, най-простото обяснение за това е, че мрежата е тренирана с картини на Пикасо, докато съответните слоеве са открили елементите на стила на Пикасо, след което когато вие направите снимка, то може да се опита да върне процеса назад и да се опита да изрази вашата снимка, както Пикасо би я нарисувал. Това работи и за видео по същия начин. Може да вземете произволен видеосигнал и да му приложите целеви стил. Както виждате, отстрани е картината за целевия стил, другото е резултат. Може да се използва и за по-практични цели. Например, да накарате един актьор. Един актьор играе нещо, невронната мрежа по същия начин е научила стила от друг актьор и де-факто може да произведете видео, в което желаният актьор казва нещо със своя глас, със своята интонация, прави своите мимики, но казва друго, т.е. това са фалшиви новини на стероиди. Също нещо се прави за гласа. Впрочем, да. Така че да не... За глас, за видео... До 5 години вероятно няма да вярваме на никакво видео, което виждаме, че е истина. Да, няма как да е доказателство, след като може да бъде произведено по този начин. Тоест, всеки може да произведе видео, в който вие казвате каквото той пожелае. Нещата не са съвсем перфектни. Това е пример за как биха се хаквали невронните мрежи. Значи, това, което виждате в ляво, е едно изображение, в което една невронна мрежа каза, аз съм 57% сигурен, че това е панда. Само че, ако ние знаем вътрешността на невронната мрежа, това изисква малко вътрешна информация, но със сложни математически инструменти може да изчислим такъв филтър, който като го наложим, тя да каже, това е 99%. Някой гибон да вижда там? Да дигне ръка, който вижда гибон. Добре, окей. На сигурност. Още нещата не са перфектни има, нали, все още математическия апарат подлежи на такъв тип атаки. Така, какво следва от тук? Добре, значи нещо, което не казахме в детайли е, че всъщност няма фундаментален пробив спрямо от тези началните, ранните модели на изкуствен интелект до сега. Тоест, случвали се други неща, които няма фундаментална нова теория. Това, което се е случило, е, че са открити множество малки начини да се учат невронните мрежи по-добре.
Но това е най-малката важност. Другото нещо е, че процесорната мощност се увеличила много и има много, много данни вече са направени достъпни, от които изкуственият интелект може да се учи. Може ли да очакваме това да продължи? Можем, се оказва, макар че според скептиците Moore's Law приключва, ако не е приключил вече. При използване на специализиран хардуер, всъщност може да се постигне поне 10-кратно подобрение спрямо сегашното състояние на нещата, така че може да очакваме процесорната мощност да се увеличава, поне когато това е насочено специализирано към невронни мрежи. Всъщност тия неща, това нещо е хардуер на Google, който не се продава и той прави само линейна алгебра и е специално за... За да също... бие шампиона на AlphaGo. Да. Така, събирането на данни също продължава. Всъщност напоследък хората започват да не се ограничават само с данните, които са събрани от интернет чрез вашите мобилни телефони, които вие така с удоволствие качвате и споделяте. Вместо това, в физическия живот, тук имаме един набор от роботи, които се учат да захващат, преместват парчета и това го правят като има една камера отгоре, която ги наблюдава. Тоест всеки си има по една камера. Характерното тук е, че всички тези ръце в крайна сметка обучават един и същи мозък. Една и съща невронна мрежа. И така стигаме до сегашното положение, при което всъщност се оказва, че всяка задача, която хората решават за една секунда или по-малко, изкуствен интелект в момента, съществуващите невронни мрежи могат да се справят с него или ако не в момента, то в съвсем близко бъдеще. Оказва се, че всъщност хората могат да правят за по-малко от една секунда много неща. Шахматистите, например, успяват да играят блиц и те го правят само защото техните биологични невронни мрежи са толкова добре тренирани, че когато поглеждат към дъската, те виждат веднага най-близките, вероятните най-добри ходове, следващи, които могат да направят. И поне когато играят с лъйци, това не е проблем, могат да ги бият. Други дейности, които може да покрием с действие от по една секунда, са шофирането, например, автономните коли, тъй като колата няма нужда да помни какво е правила в предната секунда, тя всяка секунда може да решава какво да направи в следващата. Това решение не зависи от предишното състояние, стига да запомни къде е тръгнала в крайна сметка. Това, което не могат да правят невронните мрежи още, са разсъжденията, което в някаква степен е иронично, защото първите модели, които хората наричат изкуствен интелект, всъщност са били базирани на формална логика, те са правили точно разсъждения много добре, но сега това не работи. Интересно е, че за да започнат всъщност изкуствен интелект, за да започне да ни измества от пазара на труда, не е необходимо той да може да прави всичко, не е необходимо той да е универсален. Оказва се, че колкото е по-сложно едно общество, толкова по-специализирани са функциите, които хората извършват в него. Значи един ловец-събирач трябва да изпълнява много повече функции, отколкото един съвременен човек. Докато един шофьор на такси, например, той е необходимо само да кара такси. Това, ако ви говори за мача, нали, може да е плюс, може да е минус, но не е съществено така или иначе. Това се знае. И това, което се получава всъщност е, че хората имат един друг недостатък спрямо изкуствените интелект и невронните мрежи. И то е, че на обществото му трябват много хора, които са с еднакви умения, в крайна сметка. И затова се получават някои конфликти в образованието, да кажем. В смисъл, ако мислите, че образованието произвежда еднакви хора, това вероятно е така, защото на обществото му трябват в някаква степен еднакви или поне в няколко тесни профила. Изкуствен интелект обаче, когато... Значи, за да научите един доктор, отнема 20 години и след това имате един брой. При изкуствен интелект може да го репликирате колкото искате, дори да отнеме 20 години и след това имате колкото брой искате. И освен това,
когато един от тях научи нещо, могат всички да го научат. Нека да видим какво става с, какво е станало с професиите до сега всъщност, с развитието на технологиите. Започва се с земеделските общества, лека по лека механизацията измества хората от, от полетите, вкарва ги в, в фабриките. Фабриките обаче също се усъвършенстват, вече хората не са и там, отиват в сектора на услугите. Така че това, което наблюдаваме до сега е, че технологиите изместват хората и вероятно това ще продължи да се случва с изкуствения интелект. Ако искате да разберете дали вашата професия ще бъде в крайна сметка изместена, нали, тук имате една анкета, която може да попълните. Ако вашата професия е тясно специализирана, работят много хора и са високо платени. Значи, добре, ако е високо платена и работят много хора, ако ги умножите тези две неща, ще получите финансовия стимул някой да направи механизация за нея, така да се каже, автоматика, някакъв вид. Тясно специализираните са по-лесни и другото, което е по-лесно е, че информационните професиите, които работят с информация, все пак за момента са по-застрашени. Изкуственият интелект се справя по-добре с местенето на битове, отколкото с местенето на атоми. Но това се е случвало през целия ни прогрес. Непрекъснато технологиите са правили много хора безработни, от заети почти всички в земеделието до 2% днес. Интернет и компютрите автоматизираха още повече работи без изкуствен интелект. Въпреки това, нали, не виждаме някакъв вид безработица, напротив. Населението се е увеличило, безработицата е на практика на същото ниво. Хората просто са лайф коучове и йога инструктори. Да, в случая това, което се получава е, че вероятно лайф коучове и йога инструктори ще продължи да има, нали, те не са застрашени, обаче интелектуалните професии за пръв път са застрашени. И всъщност, ако има йога инструктори, хората, това вероятно е така, защото хората искат да говорят с човек, също с някой, който ги разбира, има някакъв вид съзнание, да кажем, което някакси за сега хората не го очакват от изкуствения интелект. Друг момент е, че за някои професии трябва да се носи отговорност, макар че ние в момента имаме в правната система пример за неща, които носят отговорност без да са хора. И това са корпорациите, т.е. тук може сравнително, със сравнително леки изменения може да стигнем до изкуствения интелект, който носи отговорност. То за изместването на дадени професии не е само отговорността, но има и морални аспекти. Тоест много често, когато си говорим за автономни коли, си говорим за моралните аспекти на това какво се случва, когато една автономна кола е изправена пред неизбежна катастрофа. В общи линии има така голям дебат, окей, може ли тази кола да носи отговорност и моралност. Истината е, че в край на краищата, както си говорихме преди, тези невронни мрежи се тренират с много примери. Тоест, моралността на тази кола, тя ще бъде следствие от подбраните за нея примери, които поне на първа инстанция ще бъдат от хора. Тоест, тя ще носи до голяма степен моралността на създателя или на корпорацията, която я е създала. Нали? В случая, това, което се опитва да илюстрира картинката, е това, че невронната мрежа всеки път, когато е представена пред възможността да стане катастрофа, тя трябва да избере начина, по който да стане тая катастрофа. Тоест, тя буквално точкува хората и казва, окей, това е малко дете, това е бременна жена, аз воза някакъв старец, забивам се в оградата там в жълтото и с какво да се прави. Тоест, тази мрежа тя ще бъде тренирана буквално като на нея са и показани десетки хиляди катастрофи и е казано това е хубава катастрофа, това е лоша катастрофа или ще има някаква малко по-сложна скала, но в край на краища на нейната цел като невронна мрежа ще бъде да направи най-хубавата катастрофа, когато тя е неизбежна. Хубавата в смисъла на това как е обучена. Това може да има вече второ ниво ефект, в което е притеснение на самите хора да се качат в такава кола. Нали? Ако се качиш в кола, в която има жив човек, може би ще разчиташ, че неговият инстинкт на съхранение ще работи в твоя полза. Докато ако се качиш в колата робот, тя безпристрастно ще те убие, за да спаси бременната жена. Това не мисля, че е важно. В край на край ще се качите в тея, които са с 50 стинки по-малко.
Добре. Значи, един ефект на технологиите до сега е, че до сега те неизбежно са водили до увеличаване на икономическото неравенство. Тоест, те концентрират повече способности и повече власт, ако искате, в ръцете на по-малко хора. Това неизбежно ще се случи и сега. Точно така, да. Маркс се е притеснявал за концентрацията на средствата за производство, но когато се концентрират и средствата за производство и работниците в един човек, това е наистина капиталист на стероиди, това е идеалният капиталист. И да, като цяло изкуственият интелект има потенциал да допринесе за по-голямо неравенство в обществото. Как реагира на момента нашето съвременно общество? Дори днес Европейския съюз започва да предлага роботите да плащат данъци, например. И въобще като цяло очакването е, че в съвременния западен свят това ще бъде коригирано с съответните политики и квоти, т.е. дадени работодатели ще имат квота доколко могат да автоматизират процеса или съответно с данъци. Това, че ако един работодател избере все пак да автоматизира всичко, то ще трябва да плаща такива данъци, че да захрани мечтаното от всички ББД. Безусловен базов доход. Това сигурно е така при демокрациите. Диктатурите обаче нямат този хендикап. Тоест там по принцип диктатора няма нужда да се съобразява с хората, особено ако има ефективни робокопс, които да... Ефективни робокопс винаги помагат. Да, които да действат в негова полза. Добре, и така стигаме лека по лека до предупрежденията на Илон Мъск и Стивън Хокинг, които казват, че изкуственият интелект самоусъвършенства. И в момента, в който направим изкуствен интелект, който е по-добър от нас, той вероятно ще направи някой, който е по-добър от него и не се знае къде това нещо, дали ще има край. Тоест в един момент може да очакваме някаква експлозия на много по-умни неща около нас. Те не се притесняват точно дали ще има края, дали ще запазим контрол. Но това сме го слушали преди, това сме го слушали за ядрени бомби, слушали сме го за ГМО-та. Всеки път, всяка нова технология, о, ужас, ще се затрием. И до сега все не се случва. Така че, може би... Ядрените бомби са интересен пример, всъщност, защото това е технология, която наистина е имала потенциал и още има да унищожи човечеството. И за сега не се е случило наистина, но това може да е случайно. Няколко пъти поне е било на косъм, по всичко личи. Така че, и освен това, тя има Хирошима, Нагасаки, Чернобил. Това е така. Изкуственият интелект може да има своя Хирошима и Нагасаки. Това, нали, тоест, то може да има своя Хирошима и Чернобил. Едното бидейки нарочно, едното бидейки инцидентно. Нали. Един сценарий за Хирошима, за Чернобила на изкуствения интелект би бил изпуснат вирус изкуствен интелект, който парализира интернета и нанася. Може да приемете, че след 20-30 години спирането на интернета по света ще има катастрофални последствия. Но въпреки това, едва ли да има, както ядрените бомби са причинили Хирошима и Чернобил, пак не сме се затрили. Това предстои да го видим, така е. По един или друг начин. Така. Много интересно е да говорим за религията. Ти е играт Overwatch. Интересно е да говорим за религии тук, да говорим за наука, защото нали, повечето хора си представят, че религията и науката някакси са в... Ако не в противовес, то най-малкото не си играят добре едно с друго. Но напоследък прогреса в биологията и изкуствения интелект водят до създаване на нови религии. Една такава религия искам и да ви разкажем за нея днес. Тя се казва дейтеизъм и носи началото си от всъщност много повече от биологията, отколкото от компютърните науки, където изследванията върху човешкия геном все повече и повече започват да виждат живите организми като алгоритми. Тоест в момента биолозите не са далече от идеята, че всяко живо същество е алгоритъм, който преработва данни във вид на ДНК. И в момента, в който биолозите виждат живите неща като алгоритми, очевидно ние компютърните специалисти, ние виждаме всичко като алгоритми, тези двете заедно започват да се сливат в една така унифицирана теория, в която в общи линии твърди, че Вселената се състои от потоци от данни и че смисълът е обработката на тези данни.
всяко нещо съществува, за да обработва данни, независимо дали е домат, черве или човек. И не само. Тоест, те виждат като преработващи данни не само индивидуални организми, а по-сложни организации, като например мравуняк или човешки град. Тук това 42 стои долу за... Нали, да се покаже колко прав е бил Дъглас Адамс, когато е смятал, че планетата ни и всяка тревичка на нея е част от гигантски компютър, който смята едно число. Така, защо дейтеизма с какво е особен? Дейтеизма има няколко много хубави свойства. Първо, той не противоречи на нито една научна разбиране в момента. И второ, той дори има така способността да може да служи като обединител на всички научни дисциплини. Почти никоя научна дисциплина на планетата няма проблем да вижда своето поле като преработващо данни. Един икономист няма проблем да вижда икономиката като много, много сложна система за преработка на данни. Примерно новината за атентат в Париж изчислява цената на петрола. По тази аналогия с политическата система също, почти никоя научна дисциплина няма проблем с това да каже да, дейтеизма е една вярна или една религия, в която мога да използвам. Сега, някои примери за това как виждат дейтеистите света. Например, когато сте представени с трудно решение, един хуманист ще ви каже да се вслушате във вътрешния си глас, да последвате чувството си, да отидете на пътешествие за самооткриване. Един дейтеист ще ви каже, това са глупости, че трябва да си направите синкласинг на ДНК-то, че трябва да шернете всичките си статуси на Facebook и Google да бъдат прочетени и че трябва да носите непрекъснато гривна, която записва всичките ви вътрешни, всичките данни, които може от вас. И тогава алгоритмите ще дадат по-добро решение за вашия живот, отколкото самите вие някога може да направите. И изобщо, техните схващания са много интересни в много отношения. Примерно, така, големия сблъсък на 20 век между комунизъм и демокрация. Капитализъм. Капитализъм, да, в случая. Доколкото, примерно, пак, ако се сравняваме с хуманистите, хуманистите ще го виждат като едното общество е по-хуманно, свободно, демократично, другото е потиснато такова. Дейтеистите го виждат много по-просто. Те го виждат като състезание на две системи за преработване на данни. Едната дистрибутирана, едната с централен процесор. И те казват, окей, дистрибутираната система спечели, тя преработваше по-добре данни. Не защото беше по-добра, не защото нищо друго, а просто тя обработваше. Тя е по-добра, защото това е критерия да бъде по-добра. Да, това е критерия да по-добра. За дейтеистите критерия за по-добро е обработвам повече и по-сложни данни. Те виждат така и еволюцията. Те виждат човека като по-напред в еволюцията от маймуната, защото може да обработва повече данни. Не заради друго. И дейтеистите в този смисъл, тя не е нито про-хуманизма, нито анти. Тя вижда човека като някаква стъпка и знае, че има следващо еволюционно ниво и няма претенции дали то ще бъде органично или силициево. Просто то ще бъде следващо ниво и ще бъде по-добро, когато обработва повече и по-сложни данни. Какво е религия без мъченици? Това е, може би, първия мъченик на дейтеизма. Това е американският хакер Арон Шварц, който твърдо вярва в основните принципи на дейтеизма, че данните трябва да бъдат свободни и е силно разстроен, че една организация JSTOR държи стотици научни трудове заключени и иска пари за да бъдат те прочетени и съответно хаква тази организация и открадва всички научни трудове. Следствие бива осъден, т.е. заловен и когато вижда, че е неизбежно да бъде осъден, се самоубива. Затова е мъченик. И съответно това е до голяма степен първия човек умрял заради свободата на данните. Той е вярвал, че просто данните трябва да бъдат свободни, че не може да ги държим като зоологическа градина и да някой да плаща пари за да ги види. Че те не принадлежат на своя създател и веднъж създадени, те трябва да бъдат пуснати на свобода. И от тази гледна точка дейтеистите говорят за интернета на всички неща. Те вярват, че не само данните трябва да бъдат свободни, а че всичко трябва да бъде свързано с всичко. За тях голямата ценност и повишаването на смисъла и напредването на еволюцията е в свързването на всичко с всичко. Хора, машини, дървета, делфини, всичко трябва да бъде свързано в една голяма мрежа. Оттам техните ценности са шерването на информация и най-голямата злина е ограничаването на информация. Това да живеете в колиба в планината и да не шервате по Фейсбук е грях голям. И без селфи в туалетната също никога.
Да, това беше за дейтеизма. Един е дейтеизма и Ювал Харари е неговия пророк. Точно така. Чувал ли сте за Ювал Харари? Някой да Ювал Харари някой чувал ли? Не, никой. Ей, да. А, ето една. Добре, както разбрахме, целта на дейтеистите в крайна сметка е да тече комуникацията на данни и обработка на данни. Това трябва да бъде ефективно. Оказва се, че всъщност един от най-ценните видове данни, които текат в момента в глобалното село, в което се намираме, е това е езика по някакъв начин, независимо дали е писмен или звуков. И значи, интересно тук е, че всъщност това е вероятно първият интерфейс, чрез който може да комуникираме по еднакъв начин, както с хора, така и с машини, с роботи. Това са чат-ботовете. Идеята тук е, че вие използвате езиков интерфейс, независимо дали пишете или говорите, и отсреща ви отговаря робот. По начин, по който вие се изразявате свободно, той ви разбира или не ви разбира чак толкова. За сега не ви разбира чак толкова. Но така или иначе ви отговаря и евентуално можете да свършите някаква работа. Интересно тук е, че това не е необходимо през цялото време да бъде робот от другата страна. Значи можете да си представите спокойно един кол-център за саппорт, нали, в който в крайна сметка клиентите му трябва да получават отговори. Когато въпросите са лесни, те ги получават от изкуствен интелект. Когато не са толкова лесни, без те въобще да разберат, стигат до човек, който връща отговора ви. И правейки това нещо, дава пример за това как се отговаря на този тип въпрос. Т.е. хората обучават изкуствен интелект за това да може да отговори на вашия въпрос следващия път или на нещо, което прилича на него. Сега, при тази комуникация основното ограничение всъщност е ширината на канала на данни, както каза и Питър Уотс. В началото това е нещо, с което се борим. Всъщност интересно е, че в човешкия мозък има вход, който е с много... може да приема много данни едновременно, нали, визията, звука също така. Обаче изхода от там е само език в крайна сметка, евентуално в крайна сметка писане на мобилен телефон, което е с два пръста, което е още по-бавно. И хората търсят решения на това нещо и ги търсят с импланти, каквито Питър Уотс също спомена в началото. Аз няма да го повтарям. Само ще ви кажа, че това, което тук ви показвам, едно от устройствата, които се използват. Значи това са електроди, матрица електроди, които се опират до кортекса, след хирургия, разбира се. И това позволява по някакъв начин да тече комуникация. Как става това? Ще се опитам да ви кажа. Интересното е тук, че ние всъщност не знаем колко... не знаем какъв сигнал на кой неврон да пратим. Не знаем в такива детайли как работи мозъка. По никакъв начин. Освен това, тези иглички тук, макар че изглеждат фини, всъщност са достатъчно груби, че в околността на всяка от тях има много неврони в крайна сметка. От порядъка на хиляди. И това, което се получава всъщност е, че този електрод се изпраща приблизително в областта, която трябва, примерно в моторния кортекс. И след което се разчита на две неща. Адаптивност от страна на човека и адаптивност от страна на машината. Значи машината засича някакъв сигнал там и се опитва да намери патърн в сигнала. Като за намирането на този патърн в крайна сметка се използва пак изкуствен интелект или невронни мрежи, машин лърнинг, както искате. От страната на мозъка това, което се случва, е, че мозъка се адаптира към това, което е сложено там. Значи, ако вие искате да движите някакъв крайник, нали, а не можете, с достатъчен наброй опити, тази,
тази област, ако има някакъв фидбек, т.е. има някакво помръдване, нали, все пак от ръката, т.е. от сигнала, който машината генерира, мозъкът започва да се преструктурира и адаптира към електроидите, които са вкарани там, така че да успее да извърши действието, което искате да направите. И значи, ако тази утопия може би утопия, ако тази утопия на Илон Мъск в крайна сметка се сбъдне, би трябвало да имаме хора, които първото нещо е, че техните сетива биха могли да получават данни директно от някъде далече, например, или неща, които не са ограничени от физическото тяло. Освен това, те би трябвало да могат да извършват действия, които са някъде далече. Тоест, вие може да излизате от къщи, вратата на колата ви се отваря, защото вие си го помисляте или дори не си го помислите, но знаете, че това е следващото нещо, което трябва да направите. Тоест, не си го помислите повече, отколкото мислите за това как си движите очите, като четете текст, например. И интересното тук е къде в крайна сметка свършва това. Не е много ясно, но по всичко личи, че отива към някакъв вид обединяване на биологичния мозък с изкуствен интелект, който да го подпомага и двете да действат синхрон. Това може да... Ние може да си мислим, че биологичният мозък ще контролира нещата. Това не е твърде сигурно. Не е ясно къде е границата в крайна сметка. Така че предстои да видим, предполагам. Да, в предна лекция имаше пример за такъв имплант, който увеличава паметта, който може да се използва за увеличаване на умствения капацитет. Така че това съвсем спокойно може да роди една голяма дистопия на разделяне на човечеството на два вида, на свръхчовеци и... Няма да казвам другата дума. Тъй като ако достъпа до тези технологии е скъп и позволен само за някакъв елит, това може да наистина да настъпи разцепването на човечеството на такива хора с увеличени способности, с по-добра памет, с по-добри реакции, с свързани с целия интернет и хора, които това не могат да си го позволят. Разбира се, ако бъдем разумни, ние може да използваме изкуствени интелекти, за да построим едно наистина много чудесно и утопично общество, тъй като, както дейтеистите вярват, ако поверим всичките си данни на алгоритмите знаят най-добре. И като цяло, изкуственият интелект има способността да атакува сериозни проблеми на съвремието ни. Повечето хора в момента са недоволни от политическата система, от икономическото неравенство и като цяло не може да се каже, че средностатистическият човек е особено щастлив, а изкуственият интелект във всяка област има отговори за това. Например, в правораздаването често се оплакваме от корупция, от съдии, които са пристрастни. Лека по лека прехвърлянето на тези функции към изкуствен интелект може да премахне това притеснение. Хората не виждат калкулатора като пристрастен. Изкуствен интелект да решава кое е добро и кое е зло. Ами, както си говорихме преди, това е специализирана дейност. Той просто трябва да знае тонове закони, да знае всичките предни казуси и да е безпристрастен и да не зависи неговото решение от това дали се е наял или гладен, което, както знаем, за човешките съдии е доста голям факт. Ако приемем, че едно по-справедливо общество, едно по-добро общество, да, защо не? Същото важи до голяма степен за политическата система. В момента политическата система, тя вече използва биг дейта и изкуствен интелект. Всяка реч бива режисирана на базата на статии, на реакцията на журналистите и на господавателите. Значи изкуственият интелект да взима политическите решения също така? Най-вероятно ще ги взима по-добре от нас. Отново е много податливо на всичко, което говорихме до сега. Това е специализирана система. В момента политиката използва биг дейта. В момента сайтовете за запознанства използват биг дейта. Те знаят много по-добре от хората кой е твой най-добър матч. Ако сайтовете за запознанства случайно имаха достъп до целия ти Facebook, Twitter и Google акаунти, сигурно ще да направят по-добър матч, отколкото ти някога може да си представиш. Да развъждат хора с какви, да селектират някакви характеристики при хората. Ако всички са щастливи, какво значение има? Толкова от нас. За програмистите в залата,
Силно ви препоръчваме този курс. Не знам дали се вижда. Да, ако искате да участвате всъщност в това или ако искате да го спирате, предполагам. Да, че... при всички обстоятелства е добре да знаете какво става. Това е един чудесен курс за набързо навлизане в машин лърнинга. Да, благодаря.